Здравейте, хора! Днес ще играем Clash Royale. Аз съм Тока Бум Бум. Така, нека отворим чест. Така, да отворим следващия. Ооо, какво? Видяхте ли това? Беше много чудно. Сега нека видим този герой. Ооо, минус. Ще се сложим тук. Чакай. Ето тук ще го сложим. Да го поедим, нямаме толкова пари. Така. Сега нека започваме. Чакайте. Долейте. Окей. Така, апгрейд. Имаме толкова пари. И да, готови сме. Да, започваме. Да видим този да не е силен. Дано е силен. Ама не е толкова, колкото мислих. Мислих, че е толкова силен, колкото робота. Но не е вярно. Готово. Сега мисля, че ще вземем. И вземаме двете купи. Давай, още един удар. Спечелим, бе. 10 ме станаха. Само за 2 минути и го бихме. О, Golden Chest. Това е добър знак. Golden Chest. Така, имаме 430 купи и ни остават още 370 купи. 370 купи и минаваме на трета арена. Според мен това няма да бъде никак лесно. Тези 430 купи. Да разрушим и това. Няма да е никак зле. Така, сега да пуснем великана. Отива при краля. Тоест... също нямаме. Още давай. Не, сега трябва да се върнем. Не. Лека пауза за малко. Добре, продължаваме. Вече ни върнаха ни назад. Взеха ни 9 купи. Но продължаваме да се бием. Да продължаваме напред. Да пуснем торнадовата жена. Мисля, че с това ще го убия. Не съм сигурна. Да. Значи това взима 114 живот. Трябва бързо. Давай.
Още един път право. Вече не знам колко купи имаме. Охо! 452 купи. Мисля, че след още около не мача, 10 битки ставаме трета арена. Нека изберем този, защото е силен според мен. Така. Слагаме този рицар, ли не знам как да го нарека вече. Тази питка ми се стори по-дълга от предишната. Така сложим великана на позиция. Също и този. Ще слагаме тези. Слагаме ги на позиции. Така слагаме великана. Магнита за малките. Така продължаваме. Извинете за телефонния разговор. Лата, колко бързо ми взимат. Не може да бъде. Айде стига, бе! Чисто. Колко тъпо. Извинете, кратка пауза. Само вземат купите. Не е честно така, ама... Няма нищо. Добре хора, харесвайте клиповете ми, абонирайте за мен и аз ще се абонирам за вас и ще качвам повече клипове. Довиждане!